Здравейте, аз съм Елена Кирилова, вие сте със седмичното обзорно технологично предаване Апдейт в ефира на Bloomberg TV България. Днес Бойо разговаря с инженер Ивайло Рашев, който е изпълнителен директор на Bosch Домакински уреди България, като двамата ще обсъдят умните устройства и новия стандарт за комфорт у дома. Преди това обаче, нека си припомним по-важните новини от седмицата. Започваме с новини от България. Страната ни е на дъното на европейската класация по използване на облачни услуги от бизнеса, сочат данни на Евростат. По-малко от една на всеки 5 компании в България или 13% и Румъния с 14% използват изчислителни облаци. Начело са Швеция и Финландия с по 75% и Нидерландия и Дания с по 65% за 2021 година. През тази година 42% от компаниите в Европейския съюз използвали изчислителни облаци. Това е с 6% пункта повече спрямо 2020, когато бяха 36% и е над 2 пъти повече спрямо дела от 2016 година. Производството на флагмана на Apple iPhone 13 се свива с 20% спрямо предишните планове през септември-октомври, предадени Кей, позовавайки се на източници, запознати с случващото се. През октомври за първи път от повече от десетилетия асамблирането на iPhone и iPad беше спряно за няколко дни поради ограничения в веригата за доставки и ограничения в използването на енергия в Китай. Чрез интервюта с повече от 20 менеджери от индустрията на три континента и проследяване на компонентите в новия iPhone 13 Pro Max, Никея събрала насоки за някои от безпрецедентните предизвикателства пред Apple. Това допринася за очертаването на образа на една верига за доставки на електроника в период на сътресения и с проблеми, които водят началото си преди пандемията на COVID-19, породени от напрежението между САЩ и Китай по отношение на критични технологии. През септември и октомври преразпределението на споделените компоненти засегна още повече сглобяването на iPad, което доведе до около 50% по-малък обем на производството от планираното, а прогнозата за производството на по-старите поколения iPhone също се понижава с около 25%. И новини от европейската стартъп сцена. Технологичният сектор се очаква да набере повече от 100 милиарда долара годишни инвестиции за първи път в историята през тази година. С близо 3 пъти повече капитал, който се очаква да бъде набран през 2021 в сравнение с 2020 година, общият брой на технологичните компании в Европа на стойност над 1 милиард долара сега надхвърля 320. Според данни на базираната в Лондон компания за рисков капитал Atomico. Въпреки това, капиталовите пазари в САЩ остават по-привлекателни за листване, като книжата на 36% от европейските технологични еднорози, основани от 2015 година насам, се търгуват на американските борси. Промени в Samsung Electronics. Южнокорейският технологичен концерн обединява две от трите си бизнес подразделения и назначава нови лидери на мястото на тримата си главни изпълнителни директори в рамките на най-голямото си менеджерско сътресение от 2017 година насам. Реорганизацията, извършена под надзора на де-факто лидера и наследник на Samsung Ли Дзие Юн, ще доведе до сливане на потребителското и мобилното подразделение в новосформираното подразделение ACT, което ще бъде ръководено от Джон Хи Хан. Хан наследява се изпълнителните директори, които ръководеха групите за смартфони и потребителски уреди. Като част от реорганизацията, Samsung също така обяви, че Харк Кю Парк ще бъде новият главен финансов директор, който преди това е имал пост в екипа на подразделението на Device Solutions. От своя страна, Китай подготвя черен списък, който се очаква строго да ограничи основния канал, използван от стартъпите в страната за привличане на международен капитал и листвания зад граница. Целта на Пекин е да ограничи ролята на чуждестранните акционери в следващото поколение китайски технологични компании. Черният списък ще бъде насочен към нови компании в чувствителни сектори, които използват така наречените дружества с променлив капитал, за да управляват китайския си бизнес, твърдят четирима източници, запознати с въпроса. Списъкът, който се формулира от китайските власти, следва репресиите върху технологичния сектор от изминалата година, които завършиха с изявление от миналата седмица на групата Didi, че ще се отпише от борсата в Нью-Йорк. Все още не е ясно колко широко обхватен ще бъде списъкът, но източниците твърдят, че може да включва сектори, които работят с много данни и носят опасения за националната сигурност.
Голям срив наруши дейността на облачните услуги на Amazon във вторник, като временно извади от строя платформите на стриминг гигантите Netflix и Disney+, както и Robinhood, набор от приложения и уебсайта за електронна търговия на Amazon.com. Това се случи в момент, в който потребителите пазаруваха преди Коледа. Засегната бе почти цялата дейност на Amazon Web Services, която освен на компании предостави услуги и на правителства и университети. Гигантът добави, че не всички региони по света са имали проблеми. Има съобщения, че най-големи смущения за клиентите се наблюдават на източното крайбрежие на Съединените щати. Според Down Detector са били засегнати множество популярни уебсайтове. По-късно Amazon Web Services заяви, че е установило причината за повишената честота на грешките и работи по отстраняването им. Междувременно компанията насочи клиентите си към алтернативни сървъри в западния си регион, които не са имали проблеми. Американският технологичен концерн Intel планира да пусне на борсата акциите на своето подразделение за самоуправляващи се автомобили Mobileye до средата на следващата година. Intel ще остане мажоритарен собственик след сделката, която включва първично публично предлагане на новоиздадени акции на Mobileye, се казва в изявление на компанията. Новината за този ход, съобщена за първи път по-рано в понеделник, доведе до ръст на акциите на Intel с 8,5% до $55.30 за брой в края на търговията същия ден. Mobileye държи около 80% от световния пазар на усъвършенствани зрителни системи за подпомагане на водача по данни на Guidehouse Insights. Mobileye очаква пък приходите и да нараснат с 40% за цялата 2021 година. Сделката няма да се отрази на финансовите цели на Intel за 2021, заявиха от компанията. Във вторник цената на акциите на Alibaba Group Holding записа най-големия си ръст от листването на хонгконгската фондова борса през 2019 година, повеждайки възстановяването на китайските технологични акции. Търсачите на изгодни сделки се насочиха към тях предвид по-добрите настроения, след като Пекин направи ход в подкрепа на икономиката. Стойността на книжата на гиганта в електронната търговия нарасна с близо 12%. Късно в понеделник китайската централна банка обяви, че ще намали коефициента на задължителни резерви на повечето банки от следващата седмица, като ще освободи ликвидност в размер на 1 трилион и 200 милиарда юана. Случващото се предвещава по-нататъчно намаляване на лихвите от страна на властите, което е необходимо за повишаване на продажбите на дребно през 2022 година, твърди анализаторът на Bloomberg Intelligence Катрин Лим. Както ви обещахме, днес ще ви срещнем с инженер Ивайло Рашев, който е изпълнителен директор на Bosch домакински уреди България. Как COVID-19 повлия на сектора с домакински уреди и как се промениха предпочитанията на клиентите на потребителска електроника, вижте повече във видеото. И така, както ви обещахме, в навечерието на коледните и новогодишните празници ще се поговорим по една много любопитна тема, която е свързана с уредите в нашия дом и по-специално с така наречените умни уреди и умни устройства. За тази цел и по тази тема ще говорим с нашия гост тази вечер. Това е инженер Ивайло Рашев, който е изпълнителен директор на Bosch домакински уреди за България. Добре дошли в нашото студио, инженер Рашев. Сега, нека отворим разговор с това. В крайна сметка, вече почти две години живеем в условията на пандемия. И в тези условия на пандемия прекарваме доста време в къщи, съответно заобиколени и с уреди. Как се променя, в крайна сметка, търсенето и предлагането, по-специално на смарт уредите и в България, и въобще в глобален аспект? Здравейте! Отново благодаря за поканата. По отношение на смарт уредите, продажбите ни през първите 10 месеца на тази година показват, че тенденцията е доста положителна и има наистина висок ръст и интерес към тези уреди. Като данни мога само да кажа, че в Европа този делът на умните уреди е нараснал близо 4 пъти спрямо миналата година, а в България е интересно, че делът на умните уреди, които са продадени на пазара, е нараснал близо 8 пъти. Тоест ние напредваме, или български потребител и интереса към умните уреди напредва с една доста висока скорост и аз очаквам, че тази тенденция ще се запази в бъдеще. Интересен е и фактът, че до този момент в Европа средно 10
между 10 и 12% от уредите, които се продават, вече са умни. В България този процент е около 9-10%. Отново показваме едно... Почти същия дял имаме. Точно така. Не показваме изоставане, тъй като в повечето случаи говорим, че трябва да наваксаме. Така е. Но тенденцията и скоростта, с която се въвеждат или по-скоро възприемат тези нови уреди, тези умни уреди от българския потребител, наистина е много интересна, е много положителна. Добре, но и вие споменахте, имаме нужда и от наваксване. В крайна сметка, вероятно, тръгваме и от по-ниска база, след като растем два пъти по-бързо от общия европейски пазар. Разбира се, не трябва да забравяме, че България е развиващ се пазар. Трябва да бъдем обективни, когато правим на някаква такава оценка на бизнес развитието. И ние сме развиващ пазар, но потребителите и развитието на крайния потребител, на българския крайен потребител, според мен дори е на по-високо ниво от този на западните ни колеги, да я кажем. Потребителите се интересуват в България изключително много от новите технологични постижения или решения, които съществуват и които вече се предлагат и в домакинските електроуреди. Вие споменахте в началото за COVID, за ситуацията с пандемията, това, че сме принудени, бяхме принудени, продължаваме да живееме в така рестриктивни условия, прекарвайки повече време в къщи. За съжаление е така. Това обаче в нашия бизнес на този етап изиграва, ако мога да го нарека, положителна, има положителен резултат. Тъй като хората, семействата, всеки един от нас, прекарвайки това време в къщи, той или тя, разбира се, започваме да се оглеждаме това, което ни заобикаля, това, което използваме ежедневно. Започваме да се интересуваме какви са новостите, какво бихме могли да надградиме и какви допълнителни ползи може да извлечеме от ежедневната си домакинска работа, която е там, тя съществува, няма да отпадне. Така че интересни са тези тенденцията. Разбира се, аз смятам, че пост-ковид ситуацията, която се надявам и вярвам, че ще бъде съвсем скоро, ще бъде така показателна колко от тези, как да кажа, смарт решения, умни решения, с каква скорост са навлезнали в домакинствата и вярвам, че наистина процентът ще бъде много висок. Между другото, има изследвания, които показват, че веднъж вече е прихванал ли си част от смарт устройствата, те до такава степен те държат в плен, че започваш да купуваш все повече и повече. В крайна сметка, нали това е силата на тях, когато те са свързани един с друг и... Точно така. Умните уреди са свързаните уреди. Но това не се ограничава само в посока да могат да бъдат включвани или изключвани дистанционно. Това не означава, че отложения старт на пералната или съдомяната прави уреда умен. Има много допълнителни неща, които те първа ще стават така достояние или по-скоро осъзнаване и търсене от страна на крайния потребител. Какви са, например, нещата, които в бъдеще ще... Аз казах, в момента най-голяма част от уредите, не само домакинските, но тези, които се продават на пазара и използваме в домакинствата, предават функцията включване и изключване дистанционно. Това, ако допреди няколко години, може би се считаше за умен уред, но той вече е много базова. Това е една много базова характеристика, тъй като технологията постоянно се развива с много висока скорост. И в момента, за да бъде оценен, може би, един уред да бъде умен, може би ще ви е интересно да знаете, че има възможност съдомяването ви автоматично и сама да поръчва необходимите препарати за почистване. Без вашата намеса, когато сте задали правилните параметри в началото. Хладилника от тук насетне ви дава възможност или по-скоро ви отговаря в реално време какво има в него. Дали имате достатъчно кисело мляко или яйца. И в един момент ви прави предложение какво да приготвите за вечера, базирайки използвайки информация за това какви продукти има в него. Това вече са дигитални умни решения, които всъщност целят да използват или да подобрят начина на живот, да го направят по-лесен, ежедневието ни да бъде по-лесно.
Добре, това са неща обаче, които вече са налични при някои производители, при някои уреди. Как изглежда обаче умният дом на бъдещето и въобще умните устройства на бъдещето? Още преди години, например, сме чели нещо, което звучеше примерно преди 10 години като science fiction, как да речем алармата ни звъни по-рано, защото автоматично е променила графика ни, тъй като имаме важна презентация в фирмата, след като се върнем от работа, пък имаме доставка от дрон на лекарства, защото термостатите в банята пък примерно са измерили, че можем да настинем и автоматично са ни поръчали лекарства от аптеката. Такова нещо? Посоката... Не мисля, че някой знае в колко бързо и каква ще бъде реалната посока на развитие, но знаете ли, по-важно е, че се работи, по-важно е това, че постоянно се появяват нови функционалности, нова добавена стойност, не само на домакинските уреди, разбира се, която в течение на времето потребителите, всички ние сме крайни потребители, потребителите ще решат коя е най-практична за използване. Това, което казвате с поръчката на лекарства, с доставката с дрон, с промяна на графика ви. Това... Неща, които стават автоматично без наша намеса. Точно така. Това е един прост алгоритъм дори, който трябва да се адаптира към новия ви график. Това не е чак толкова научна фантастика. То наистина вече съществува. Хората и това, което ние се опитваме да правим от Божа в момента от тази година, е да говорим все повече и повече за тези умни уреди и каква е ползата на практика от тях. Защото пак, да не се повтарям, но включването и изключването, дистанционното включване и изключване на уреди или на осветление, дори ако искате на гаражната врата, мога да дам този пример, това не я прави умна. Това е една допълнителна функционалност, така е. Но тя трябва да бъде свързана в една екосистема, която постоянно да осигурява възможност всичките ни уреди или всичките ни устройства в дома да си говорят, разбира се, в кавички помежду си. Така че да ни улесняват ежедневието. И ние в Bosch имаме такова решение, което се казва Home Connect, което ни дава възможност, което дава възможност на крайния потребител да свържи всичките си умни уреди в една екосистема за управление, която е много лесна, бих казал, и разбираема за употреба, не изисква определени специфични познания. В няколко стъпки всеки един от нас може да се запознае с това как да я използва и не е по-трудно от електронното банкиране, например. Ако мога да дам такъв пример. Така че от тук насетне, това е бъдещето. Тоест, това е начинът, по който всички свързани уреди си говорят един с друг, благодарение на Home Connect, примерно. И се управляват, контролират и си говорят. Добре. Този пример, който дахте с Home Connect, обаче, фокусиран ли е само върху устройства на Bosch? Тоест, не само на марката Bosch, но и на всички подмарки, които са към вашата. Home Connect, който е разработка на компанията, дава възможност да се свързват и уреди, които не са произведени от нас. Тоест се правят наистина отворена за всякакви други уреди, тъй като, разбира се, ние не предлагаме всички домакински уреди, използвани в домакинството, но Home Connect е наистина много гъвкава, което прави много силна, бих казал. Добре, според вас промениха ли се и така нагласите на потребителите и желанието им по отношение на това какви функционалности да имат техните умни устройства? Четах един анализ, че свързаността става все по-важна за тях. Знаете ли, моето мнение е, че умните уреди ще заменят традиционните уреди в нормалния времеви цикъл на подмяна на уредите. Тоест в един момент това нещо няма да се осъществи, разбира се, много бързо. Може би ще минат между 5 и 10 години от тук насетне. Но в един момент домакинските уреди, всички домакински уреди ще бъдат свързани. Ние направихме едно проучване, национално представително проучване тази година през месец юли, в който искахме да разберем точно какви са отношенията и очакванията, нагласите и познанията и знанията на крайните потребители за умните уреди. Много интересни данни получихме, които показаха, че да,
по-младите се интересуват много повече от тези умни, от тези свързани уреди. Което, разбира се, е нормално. Интересно е, че 27% от тях са готови да платят и по-висока цена. В това проучване запитахме кои са най-важните или най-търсените умни функционалности. Нека така да ги наречеме. И знаете ли, оказа се, че първата, която се посочи от респондентите, това е разхода на електроенергия. Този отговор малко ни изненада като първи избор, но разбира се, ние си го обяснихме от това, че в последните месеци страшно много се говори, разбира се, за цената, волатилната цена на електроенергия, на горива и други ресурси. То по това време дори не беше толкова висока. И не беше такава толкова тема. Висока, но има едно осъзнаване, че свързано дори с плана за устойчиво развитие, което естествено е приложимо в домакинствата. И зависи много и от нас, всеки един от нас. Първата търсена умна функционалност е следение на разхода на електроенергия. Разбира се, следващата е за дистанционно включване и изключване и автоматична диагностика като последващи, но определено български потребител има информация, запознат е, интересува се, което ни дава една увереност, че пъти по който вървиме, пъти по който започнахме и се опитваме да обясниме какво означава умен уред, какво означава умен дом, е правилният. Много любопитни резултати наистина от това проучване. Сега един малко по-страничен въпрос, но все пак една от последиците на пандемията бяха и проблемите във веригите на доставки. Вие все пак като производител на електроника вероятно имате поглед и към тази тема. Как се отразява по-специално този проблем върху сектора с домакинските уреди, не само умните, въобще по принцип? Питам ви, защото, например, от вчера една много любопитна информация. Клаус, който е производител, голям производител на селскостопанска техника, комбайни и така нататък, появи се информация, че дори са започнали да купуват електрически уреди, като, примерно, умните уреди на Bosch, само за да вземат чиповете от тях, а останалото отива за бракуване, което се оказа, че, разбира се, не е точно така, но такива афоризми се появяват и дори в специализираната преса, които ни показват колко сериозен и всеобхватен е този проблем. За съжаление, сте напълно прав. Всеки един от нас в бизнеса знае за какво става на въпрос по отношение на тези нерегулярности в осигуряването на необходимите компоненти, суровини и чипове за производство. COVID-19 и пандемията изненада, разбира се, всички. Никой не беше подготвен за нея, никой не очаква и не вярваше, че ще продължи толкова време. За съжаление, това нещо продължава и тези проблеми с доставките, осигуряването на необходимите чипове, както и други компоненти, не смятам, че много бързо ще се разреши. Причините за това са няколко. Според мен, това, че пазара в началото пазара беше доста нестабилен. След първоначалния спад, в който всички бяхме шокирани, не бяхме подготвени, не знаехме накъде ще се развият нещата. След този спад последва едно нарастващо търсене и развитие на бизнеса. Не само в домакинските електроуреди, но и в целия глобален мащаб на бизнеса. Което беше посрещнато в следващия етап, в който се оказа, че има недостиг на чипове. На полупроводница, ако искате да ги наречем, както и на други суровини. Ние в Bosch, ако не мога да кажа, че нямаме предизвикателства, свързани с осигуряването на необходимите микропроцесори и чипове, напротив, имаме. В последните седмици официално Bosch излезе с една официална информация, в която потвърди, че вече ние го направихме всъщност. Вложихме повече от 400 милиона евро в разширяване на производството, засилване на производство в Германия и в Малайзия на чипове. Тоест, тук се опитваме наистина да скъсиме тези доставки и да използваме различни допълнителни места за производство, които да ни осигурят възможност да реагираме в такива пикови търсения. Ако ми позволите, тук мога да отворя една по-широка скоба, тъй като съвсем наскоро и председателя на Европейската комисия излезе с официална позиция.
Ясно е, че в Европейския съюз в момента се произвеждат доста по-малко от 10%, нека така да го кажа, от световното потребление на, на чипове, на полупроводници и на чипове. Така че в момента се поставиха много ясни цели до 2030 година Европейския съюз да увеличи значително това производство и да достигне дял от поне 20% от глобалното потребление. Така че има една промяна, ако искате мога да го кажа, на статуквото и на отношението в това производство. Видя се, че има забавяне, видя се, че при едни пикове на търсенията, при едни спиране на производствата за период от 2 седмици, наистина съжалявам за пример, но той постоянно се случва, производствата трябва да бъдат рестриктирани, те спират за определен период, за да се справят с ситуацията, свързана с разпространението на вируса. Това доведе наистина до една нерегулярност, което трябва да се подобри. Ами да, хубаво, наистина, както и вие казахте, че все пак има вече осъзнатост, дори и на политическо ниво. Мисля, че с това можем да сложим край на разговора ни за сега. Естествено, ще ви каним отново в нашото студио. Инженер Ивайло Рашев, ръководител, изпълнителен директор на Bosch, домакински уреди за България. Ето че дойде и края на апдейт за днес. Гледайте ни отново утре в 19.30 часа в ефира на Bloomberg TV България. До тогава следете по-важните технологични новини в сайтовете InvestorBG и BloombergTV.bg.